особено негативна. Конкретно сега пред малко директорът изградва изнесе какви най-точно така. Значи днесата колегите съветници, останалите присъдите се досадат. Значи, аз кажа, дека насълби не са приключени на градска канализационна мрежа тук на Сетнички ями. Директорът ги завъркува с паролите и кажа, како нема канализационна мрежа? Значи, изпърга нема причиня Едно е да има канализационна мрежа, друго е да е приключена на градска канализационна. Значи, суштинска разлика. Кое насълби? Ама аз продължвам да си на вас. Значи имате да слушате задължа после. Аз не бе. Втора работа, жалост, нещо не може да свати. Вика, шуба се вика. Другото било небитно и не трябва да е в план. Ако нещо го кажа, или го кажа колегите за да се небитно, то е наистина жалост.